Повече от 300 млади хора от Врачанско са се включили в различните инициативи, организирани в рамките на проект «Младежки доброволци за екообразование». Той е част от Националната програма за младежта 2016-2020 година на Министерството на младежта и спорта и се реализира от Фондация «Екоцентрик» и Природен парк Врачански Балкан. Разработката е насочена към младежи на възраст от 15 до 29 години, като целта е те да се занимават с екообразованието на своите връстници. Проведохме 3 обучения за младежи на възраст между 15 и 29 години, в които заедно се учихме на теми, свързани с екология, опазване на околната среда, за работа с деца и младежи, различни подходи и неформални методи на обучение и за разработване на образователни програми. След проведените обучения, младежите, които се включиха в тях, имаха възможност да практикуват и да дадохме им поле за изява, в което те реализираха свои собствени доброволчески инициативи, свързани с екообразование. Изпълнението на проекта вече има конкретни ползи и за дейността на партньорската организация Природен парк Врачански Балкан. Тези 15 младежи, които обучихме, част от тях са от Враца. Идеята е да ги ползваме за наши бъдещи инициативи. Вече те се включиха в нощта на прилепите, която подготвяхме. Покрай тях вече се захформят и други доброволци, които имат желание да участват в такива обучения. Тъй като дирекцията на парка сме ограничен брой хора и определено имаме нужда от помощници. Разпределени в 3 групи от по 5 човека, обучаващите млади доброволци имаха възможност да представят наученото пред други младежи. Едната от групите се ангажира да организира лов за приключения, нелека задача, чрез която участниците да се запознаят с природните дадености в региона и да се ангажират с опазването им. Аз с още 3 мои връстника организирахме кампанията на лов за приключения. Идеята се възроди ноември и за около месец успяхме да се организираме всичко. Образователната програма «Видрите в час» организираха във Врачански училища под формата на забавни екоигри доброволците от втората група. Влезнахме в някои класове. Като цяло децата бяха много активни, много се зарадваха на игрите, защото те са хем образователни, хем забавни. Обиколихме 11-ти и 12-ти клас. Третата група доброволци насочи вниманието си към доста широк кръг от ученици чрез организирания конкурс «Най-зелен клас» на община Враца. Като можеха да се включат в 3 категории. Първата беше арт проект, втората беше презентация и третата беше с зелени стъпки. Като за нас беше важно децата, независимо от каква възраст са, защото в крайна сметка участниците, които взеха участие, бяха от най-малки до най-големите. Имахме участници, които бяха 3-ти клас, имахме участници, които бяха 12-ти клас. И за нас беше важно да видим доколко дечицата се грижат за природата, колко мислят за нея, дали го правят и в клас, дали го правят и в къщи. Като най-голям резултат, постигнат с изпълнението на проекта, организаторите посочиха мултиплицирането на ефекта. Младежите доброволци, включили се в обученията, вече са привлекли нови желаещи да продължат екообразованието във Врачанско.